Здравейте, потребители на YouTube. Тук съм с моят приятел, главният админ. Здравейте. Ето го и него, той се пише Ерик. Рампей се пише, ама Ерик ми е името за... защото заради скина. Иначе не е Рампей, че играе. Ако търсите. И при 20 човека в сървъра има евент. Сега това е Warp Jump, той отново е подновен. Warp Box Club. Ето го и него. Тоест като вие видите клипа, в описанието ще има IP-то, как се казва сървъра, такива неща. Legendary Crowd BG сервер се казва. Иначе при 20 човека има евент, това май го казах. Да. Warp Mob е направен много добре. Сега ще го покажа. Ето го. Нали, тук си пускаме. Тук има на зомби, на ендерман, на някакво зомби с две глави, на гаст. Даже на всички зомбите има. На кой Warp си? Моб. Warp Mob. Ще го сменяме. Между другото, защото не е много готино. Направихме временно, докато да има просто Warp Mob, докато направим другите неща, че те ние сме доста заети. Имаме много неща, правим много PvP време, направихме разни други неща. Плуги и слагаме всеки ден. Сървър е на 2 седмици все пак. Чисто нов сървър. Сега тук има редовни играчи, ето ги. Да, тук да ги тестваш. Да, на мен Васко ми каза, че ако още правя клипове, може да ме сложи. Така, тук са редовните играчи. Ето ги тук онерите. Ето го тук и онера. Долу да ви покажа за SMS-ите. Ето даже тук се слагат редовните играчи. Ето ги. Са повече, но... Пример, тук си избирате за какво. Ако ви хареса цената, билдър, ако искате, давате на 240 SMS. Ето тук има и други команди. И така вие като влезете в сървъра, ще видите нещата. Ето те са билдър 2040, VIP не съм написал парите, VIP е 4,80, модератор е също 4,70, админ е 6 лева и OP админ е 6 лева, 12 лева, 20 место от 6. OP админа имаш всякакви права, има преди не всякакви, да OP си имаш, айтеми на играчите не мога да даваш, PvP арените не мога да ходиш да се бие с нормалните играчи, само с админи. Има си отделна PvP арена за админи, в която не флаповете, само админите имат право да ходят там за сега. След като играчите се развият на PvP, например, като направят над 2-3 хиляди килове страни, мога да видите в отделно статс, като направят над 2-3 хиляди килове, ще имат достатъчно силни айтеми да носят бие срещу админите и даже като ги побеждават, ще получават повече по-добре айтеми и дори може да получат ранг, книга с ранга. Само така може да се получи. И това е общо за сега. И да, иначе SMS не е много скъп. Между другото имаме Skyblock, мога да го покажеш, защото тук е... Да, ето го. Не всички се има. Skyblock е доста яко да го играеш някакво. Ето и него аз тук малко се съм поразвил, но го оставих. Защото сега аз тук си направих къща. И затова аз сега на Skyblock не играя. Ето и къщата ми. Тоест тя не е много развита, защото живея с 3 мои приятели. Сега да ви покажа нещата ми в Ender Chest-а.
които всички ги съм събирал от PvP-то. Ето тук имам 2 енчанати мечове. Имам диаманти няколко и имам 9 златни ябълки. От редовните играчи казах колко получават, ако сте редовни играчи. Да, това го забравих. Какво получават? Тук мога видите. При 2000 точки, тук покажи точки всеки, който има. Ето 2000. При 2000 точки получаваш 500 Diamond блока, 500 Enchant Gold Apple, на 4000 точки Enchant Armor, Admin Sword и Potion 8000 точки Rampage Bow, Rampage Armor и 1000 диаманта. И 18 000 точки Rampage Enchant, 1000 диаманта и Command of Fire. Това е какво се работи, не? Не работи. Нормално да летиш? Да. Що не мога да летиш, бе? Ако ти е дистерно, както е. Реално вас. Добре. Ако искаш това да е епизода. Опа, добре.